Помощь, помощь, помощь. Еде, но не ще го повкараме аз, нека да се бие с мен, ай. Що ме желаеш? Ти паков. И той Skynet е Алджун. Да. Кайджун. Сгорел. Е, още един забатен, а кебаб ми панах. Да, ама аз ги ядосвате целът по мене. С тия шок трейд. Виж го това, бе, една пикня кръв е да го ява. Те излитат аз като отида при те. Те излитат. Да. За тя да е, как ги мръза тия Алгуанг? Само педераши се играят с нея. Гледай го, ти му да е! Дейшит! Дейшит! Hey boy. Ток, кога се появи, къде се появи? Изпадна с паника от тега, бе. Мале как добре го лохна, човек. Гледай колко демиш с тулумбасите. Ево, попахам. Пълна ми се в гръб и не можа да му убия. Това е неговата майка. Томат. Да, Фьори, виж чул как се радва с три различни уръжи. Е, не помнете им повече, никога не си пускам втори хангар, виж не мога.